Здравейте, аз съм Ленко, днес снимам на GTA. Това е моят приятел Роман. Вау. Добре, сега ще ходим да правим нещо като грабим банка. Не, убиваме полицаи. С ръце. А те с пистолети. Аз имам пистолет. Дай ми на мене, къде си го взе? Дай го, човек. Дай ми пистолет. Как да ти го давам? Дай ми пистолетче просто. Дай ми пари да си купа, че мен нещо не ми дай никакви пари от последния ми обид. Абе, как така? Не знам, пишем, че имам 0 лева. На другото ми списачи ми даде. No, Боби. Оу! Yes! То на малко. Не искам те. Стига, човек! Стига, бе! Види какъв тъп само. Що са такова пред обектив? Вау! Браво! Доста... Сега ще имаш да ма търсиш в една жълта база ли, как сега ти кажа. Нали играхме преди в един сървър Gunquart? Помниш ли от... Yes! Уби го. Ало! Да. Помниш този сървър Gunquart до тога? И на жълтите балка, помниш къде е? Там съм, чакам те. Какво направи, бе? Какво направих аз и ти, бе? Мен ме гони полицията. Браво, идвай тук веднага. Добре. Ама гъй. Прецакани музики пускала. Слагай колана, ще го уби полицията. Тук ми се слагай колана, ще го уби полицията. Да, е. Май да все. Фък. Айде, къде си, човек? Няма интереса, почвам я да трепа някакви педарас. Какво да правиш? Да трепа някакви педарас по улицата, ще намеря някакви ще обаче само да не е полицай, защото полицай ще страшно. Аз не го убих, когато той тъкно си купуваше някаква кола. И поне купи ли си колата ти да откраднеш? Не. И беше купил колата да откраднеш. Да, бе, той ще бъде вътре в колата и аз тъкно бях далеч и му убих ета. Мага, ченгели, бе. Опа, чинге. Аз съм до тебе, Рамане. Аз съм до тебе. Не си до мен. Там, където бяхме миналия път. Където го трепахме до това. Какво? Нали трепа един? Да. И къде го трепахме? Абе, къде си сега? До една ръка, нещо такова, не. Каква ръка, бе? На сафари съм. И кое? Полицай! Не! Пале! Щях да закарам. Yes. Какво? Обикновен човек, дай сега ще. Да, аз съм на затвора. Браво. Дай сега ги дръпят. Това някак се заредил с оръжие, човек. Полицайката иначе не може да ме стреля, не може да ме удря, ама иначе аз знаеш как я бия. Тук един се запасил с оръжие, аз сега ще го убия. Тук някакви излизат с някаква оръжейна или с някакъв склад. Трипети ме. Че тук няма ми се прави гангстер. Бум. Топа! То как излезна, бе? Кой, бе? Един тука. Се косвам аз.
Нищо ли не ми даде? Патки тапанара, човек. Аз съм пред затвора ли? Какво е това тук, човек? Ма аз съм... Айде да имам полицай, какво ще кажеш? Кой ще кажеш? Началото, като ти казах. Сега ще направим Някакви клип. ми, какво стане интересно? Аха, то сме би. Сега ще направим едно клипче на това. Да видиш какво е. Да си полицай, да си терорист. Терорист. Много готино, поне на мен не харесва. Да, но иначе... Това ще бъде всичко от мене. Я убиха ма. Добре, тъкно го убиха него и аз свършвам това. Аз бях Венко, subscribe-вайте, харесвайте. Довиждане! Следващия. Игнорвайте.